Are tak, brat, dopuścimy kukę, ser zbijemy i... Cićku de, okej, Аз съм в някакъв филм. Отново, брат, тук не си наредили яко в шум. В този ритъм пак отново ще ги клатя, брат. Искам кучката ме да я правя мармалад. Ничи то прави бибокс, всичко е яко. Партията при нас да бобка ти не е яко. Отново, брат, сливам аз. А тая правя не го си за клас. Искам да ми го извади от гащите. Пак отново подяваме. В някакъв филм сме тук и аз сме се го задушили, бе, брат. Някаква много голяма луница, разбираш ли? Това е голема луница, хопеле! За всички! Луница, бе, брат! Яко! Аре, всичко окей! Човек, това е за...